Добро утро, ден или вечер, където и да сте на тази прекрасна земя. Ако искате да се научите на публично говорене и как да използвате социални мрежи, за да стартирате нов проект, ако усещате, че е назрял момента да започнете да споделяте ученията и знанията си и се чудите откъде да започнете, или интуицията ви казва, крещи вътрешно, че ви е време да станете треньор или ментор, за да можете да помагате на другите, но в момента ви е страх от публични изяви и ви засяда буца в гърлото, почти ви задушава, когато трябва да говорите пред повече от двама човека. Ви каня на курс начало. Курс, който не е духовно ориентиран. Знам, че до момента сте свикнали да ви преподавам духовни неща и практики. Курс начало е изключително практически и е насочен към две основни неща. Да можете да говорите пред аудитория и да знаете как да използвате социални мрежи като Facebook, Instagram, LinkedIn и YouTube. Четирите основни социални мрежи. Няма да работим по TikTok върху четирите: Facebook, Instagram, YouTube и LinkedIn. Голяма част от хората имат уникални знания, изключителен опит в различни сфери и огромни уникални идеи, но същевременно се чувстват изключително дискомфортно да застанат на камера или пред аудитория, страхуват се да говорят пред аудитория. И в крайна сметка всичко остава само на ниво споделяне с хората около тях или в много малък кръг от хора на местно ниво, на ниво вашия град или квартал дори, но не и публично. Ако в момента сте готови вече да излезете публично, за да споделите всички знания и опитности, заповядайте на курс начало. Ако знаете вътрешно, че ви е време да разперите крила и да полетите, въпросът ви в момента е: добре, но откъде да започна? Заповядайте на курс начало. Създадох курсът начало като изцяло практична насоченост. Всяка сутрин от 7 до 8 часа българско време ще ви дам определено учение, а вечерно време 20:30 до 21:30 часа българско време ще бъде практика. 2 часа общо на ден, 1 час сутрин, 1 час вечер. Ще ви разделя на малки групички, вечерните сесии. Ще ви разделя на малки групички с много конкретни задачи, за да може да свикнете да отпаднат всички ваши страхове, да знаете как да структурирате речта си, да запомните речта си, за да се изразявате много гладко и да я запомните, без въобще да запомните текст. Професионалното говорене има много прости техники, които ще ви дам, за да може да запомните какво искате да кажете и когато застанете на камера или пред аудитория, да знаете какво точно казвате, гладко да се изразявате. И как да така нареченото съдържание, което създавате, да бъде после сложено в социалните мрежи и как да не губите много време в отделно правене на съдържание за социални мрежи, отделно говорене пред аудитория. Курс начало започва на 13 ноември. Интензивен курс е 7 дни, приключва на 19 ноември. Отидете в текстът на това видео, ще видите всички подробности за курса. Нещо много, много важно е да ви напомня, че този курс не е с духовна насоченост, както сте свикнали да ме виждате с курсове с духовна насоченост. Изцяло практическа насоченост за публично говорене и за социални мрежи, за да може да имате основата и началния старт. И така, започваме на 13 ноември, приключваме на 19 ноември, всеки ден от 7 до 8 сутринта е учението, от 20:30 до 21:30 вечерта българско време са практиките в малки групи. Ако не можете да дойдете на живо в някои от тези часове, ще можете да го гледате на запис. Имате доживотен достъп до всяка сесия. Този курс ще го направя само веднъж. Ако гледате това видео след като сме започнали и преди да приключим, имате време да се присъедините. В курс начало сложих 4 цели.
Първата е да може да говорите пред аудитория без да се притеснявате, да се изразявате свързано и с лекота. Втората цел е да може да работите по скрипт без да четете, когато говорите. Третата цел е да знаете как да използвате социалните мрежи, Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, за да знаете кои трикове да използват, за да може да спестявате време на себе си. И четвъртата цел е да получавате от мен насоки, които са индивидуални, за да може много бързо да прогресирате в публичното говорене и в социалните мрежи. Всички детайли на курса и регистрацията са в текстът на това видео. Заповядайте, запишете се днес. Запишете се, ако ви е много извън зоната на комфорт и с много страх, когато заставате пред аудитория. А знаете, че ви е време да говорите публично. И ако искате да овладеете тайните на социалните мрежи в момента. Интензивен курс, 7 дни. Ако пък имате познат, който ви е казвал, че иска да започне от някъде, но не знае откъде, или че му е абсолютно извън всички зони на всички комфорти, поделете тази покана. Ще се радвам да имам вашият познат в групата. Сряда, 13 ноември, започваме в 7 сутринта българско време. Ще бъдем заедно 1 час сутрин, 1 час вечер. Всяка сесия е записана, че може да я слушате, да я правите по което време искате, по време на курса и след курса. Затова ви давам доживотен достъп. Идеята и целта ми е не просто да ви науча, а да може да се връщате после към практичните знания на курс начало, за да може да чуете нещо ново, което от първия път не сте го чули и да го практикувате директно. Ако се присъедините сега, докато курсът тече на живо, ще може да ми задавате въпросите си на живо и ще получавате индивидуалните насоки, които да ви помагат, за да ви е по-лесно. Началото ви, затова го кръстих начало. Началото ви в публичното говорене, в публичното пространство. Ще го направя курса еднократно, после ще бъде достъпен само на запис. Затова аудитете в текстът на видеото, регистрирайте се. Последно важна информация. Курс начало е курс 10 от общо 10 курса, които започнах през май 2024 година. В момента предлагам пакет от 10 курса на цената на 8. В пакетът се съдържа 10 курса, които са курс 1 е зареждане, в който използвахме сакрална геометрия, сакрални геометрични точки в тялото, за да знаем как да се зареждаме себе си и тялото си със сила и енергия. Курс 2 е активиране за ДНК активиране, за да ви прехвърлим тялото в по-горно измерение. Курс 3 е мистика, в който всеки изживяваше изключителни мистични изживявания, пътувания, разговори с прекрасни висши съзнания. Курс 10 беше единство, в който изживявахме безусловна любов и едно цяло с източника. Курс 5 беше узнаване, за да влезем в вселенските библиотеки и да узнаем какво има там като знание. Курс 6 канализиране, където развивахме медиумните си способности и практикувахме така нареченият ченелинг на английски, на български канализиране, за да знаем какви съобщения ние имаме от прекрасните вселенски съзнания. Курс 7 откриване, когато работихме по 5 от нашите дарби в курс откриване. Курс 8 беше преподписване, в който работихме по акашовите ни договори, карма и дарма и акаша. Курс 9 беше пътуване за астрално пътуване във времето и пространството. А 10-я курс е този курс, начало. Няма нищо общо с духовните практики, но е добър старт за публичните ви изяви. И го правя, за да може да самите вие да стартирате и да споделяте и дарбите си, и пътя, през който сте минали, знаейки, че това ще помогне на много хора около вас. Всеки от курсовете ще се състои еднократно. Започнахме през май, сега завършваме на 19 ноември, завършваме 10
курса. Ако се включите сега и вземете пакета от 10 курса, ще може да получите директен достъп до курс начало, плюс достъп до всички предходни курсове, направени до момента. Ако гледате това видео и все още курсът тече, може да се присъедините на живо, не сте закъснели. Щом все още тече, значи може да се присъедините на живо. И 10 курса са едноседмични, с изключение на ДНК активиране. Той беше в 3 дни. Само веднъж се провеждат, но пък са достъпни да се закупят както в пакет пакет с 10 курса на цената на 8, така и поединично. Може да бъде закупен само курс начало. Ще се радвам да ви имам курс начало или във всички 10 курса и много ще съм ви благодарна, ако споделите тази покана с ваши приятели, които биха се интересували от някой от курсовете или от всички курсове. Изцяло на тях го оставям. И така, регистрацията на курс начало е отворена. За всички 10 курса също е отворена регистрацията. Очаквам ви с нетърпение. Ще ви видя на ден едно, в сряда, 13 ноември, сутринта в 7 българско време. Обичам ви, прегръщам ви. Желая ви вълшебен ден, сутрин, вечер, където и да сте на тази прекрасна земя. Чао, чао и до скоро!